Хора, пак сме тук, аз и Еди. Ще оценяваме тези две неща от 1 до 10, но този път не сме само ние и нашия приятел Сами. Това е Сами. Днеска с него ще оценяваме тези неща. Аз предлагам с това да започнем. Не, първи това. Ай, камък, ножица, хартия. Добре. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре. Чипс. Това е царевичен чипс. Май. Не. Много. Добре. Колко му дава? Не знам. 7 от 10. 7 от 10 аз. Аз 8. Добре, сега пробвам тези. Да. Аз съм... Това е мая с лук. Доколкото не. Да, само миришеш. Мирише на... Мирише на чеснок. Да, чеснок сос. Няма много вкус. Ами 4 от 10. 5 от 10. 4,5 от 10. 6. Това беше от нас. Чао.